Това е Перник. След заслужена почивка в града, отборите продължават своето бягство към победата. Като лидери в предходния етап, Илияна и Радослав стартират първи точно в 9 часа сутринта. Давай, бебе. Стигнете с автомобилето си до най-голямото населено място, кръстено на автора на стихотворението Елегия. Там, в седалището на център на града, ви очаква следващата задача. Давай на центъра. Видя ли библиотеката, къде е ли седалището тук? Не. Давай на Елегия. центъра. Елегия или е Иван Вазов или е Христо Ботев? Иван Вазово няма. Има. Ботевград ли, какво? Ботевград би трябвало да е според мен. Ако си сигурен, че Елегия е от Ботев. Не мога с 100% сигурен, мисля, че беше Ботево. Това го зная. И ще се пукна, като разбера. Елегия се бъркам с... може и Ботев да го е написал, пък Легия Раковски, нали, оттам да ми играе в момента... разбираш ли мозъка? Айде, Тедо. Да видим сега какво нечака. Айде, Давиде. С нови сили. Стигнете с автомобилите до най-голямото населено място, кръстено на автора на стихотворението Елегия. Ботевград. Стигнете с автомобилите на... Ако това е читалището, така е кръстено. Не, бе. Населеното място трябва да е кръстено така. По-голямо от Ботевград има ли нещо с Ботев? Мисля, аз тръгвам. Чакай да видим. Ще спрем да питаме някой за проверка майка на знанието, да питаме дали Елегия все пак е на Ботев, да не стане някоя беля. Народно читалище Христо Ботев 1884 се намира в Ботевград. Точно срещу знаменитата часовникова кула. То е основано преди 140 години и е сърцето на културния живот в града. А едни от най-атрактивните групи тук са младежкия духов оркестър и момичетата от мажоретните състави. Там, в читалището на центъра на града, ви очаква следващата задача. Шах имат, брат. Добре. Елегия. Кой е написал стихотворението Елегия ни трябва? Христо Ботев. А има ли на около населено място Ботев? Ботево, село или градче? Добре, а за автора сигурни ли сте? Да, убедени сме. 100%. Кръстено на автора. Ботевград. Ботев. Христо Ботев. Ботевград. На къде е Ботевград, Банка? А къде се хващаме без да сме Ще шугали? спра да попитам на къде е Ботевград, да караме поне в тази посока. София. Търсиш София. Така или иначе ще спра да попитам, за да сме сигурни. Но най-вероятно си прав. Да ни кажете, кой е автор на стихотворението Елегия? Така не знаете Христо. Христо Ботев, нали? Да. Благодарим ви много. Давай. Абе, вземай задачите да влизат. Така, това всъщност е Елегия на Ботев. Ботевград. Ботевград. Да, той без това е близко. Да. Елегия на Ботев, нали? Леля, ако съм объркала, майка ми ще ме убие, защото Добре, на майка ми Ботев е любимият изпълнител. Имаш време да помислиш. Любимият изпълнител. На какво начало песни? Стига не се подиграй с тези неща. Добре, погледни картата и ми кажи само къде трябва да хвана за Ботевградско шосе. Значи трябва да минем през, може би, някакво околовръстно, да не влизаме в София. Ботевград. Няма друго къде. Кръстен. Михайловград вече няма. Върковица, Чипровци, Монтана. Не, Монтана. Елегия. Мисля, че си е на Ботев Елегия. Добре, айде като такова някакъв човек, който по-така интелигентен изглежда, който е чел Ботев. Да. И да го питаме. Добре. Да. Мисля, че беше Елин Палин. Добре. Автора на Елегия, кой беше? Христо Ботев. Христо Ботев. Благодаря. Благодарим ви. Приятен ден. Христо Ботев. Търси го къде е и да ходим към него. Искрено се извинявам на мама, специално най-тържествено, че не го знам това нещо. Надявам се да няма засрамвам много. Наистина никога не съм ги знаела и ми е много трудно с тези български литератури. Първо не сме сигурни. Не сме сигурни, можем и да питаме. Аз съм почти убедена, че Иван Вазов, обаче... Ще питаме за всеки. Елегия, не е ли Христо Ботев, Бетони? Не, чакай малко.
Погледни отзаде какви автори има, населени места, имена на автори. Има 600 хиляди. Ще ги прегледаш всичките, да, точно така. Ето, намери го. Искаш ли да видиш къде е? Трябва се едно да отидем към София, оттам трябва да има път към Ботевград. Трети път в София, човек. Трети ден, трети път в София. Как мога да забравяме кой е написал елегия, бе? Аз съм почти сигурна, че Иван Вазов. Просто не искам да го... Да. Плиз. Ти я почва да си припомниш елегия, как я дадам, не те накара да го рецитираш. Добре, вземе тази карта, няма тук да ме се отваря вече. Не плачи, майко, не тъжи, не. Ще стане хазе, хайдути, майко, бунтовник. Тебе, където оставих за първо чело да жалиш. Браво, следващото изпитание. Направо да ти дава следващата задача. Не знам дали... Не знам дали това е елегия, обаче. Абе, София направо. знаеме го, ама така, например, вие сте не мога да сети. Самото място, до което трябва да стигнем, е кръстено на автора елегия. Или Каравелово, или Ботево, или нам си какво. Яворов елегия. То не беше на Яворов елегия. Цетъри. Ма ти знаеш където и нагоре, много нагоре, да взема да такова. Това са тези, които тръгнаха... Жената ли е това? Да, Меги Yes, сега така исках да изпреварим. Да не са от нашите, бе. Ще да. Видях, че ни изпревариха. Видях, че ни изпревариха и те ми бяха пресенти, че ни изпреварват, така че щом тях изпреварваме, вторите са... Да, полицайите. Окей. Ей, подминаха и. Семейството. Сериозно ли си? Да, семейството са. Вече са първи двата дни. Не думай! Да. Защо позволи? Казах ли да не ги пускаш преди нас? Право лъв. Лъвице. Моя. Ще ми мъркаш. Ще ти мъркам. Ще ти мъркам. Търсим кой е написал стихотворението Елегия. Той ли е? И града кръстен на него трябва да е Ботевград. Много благодаря. Дължим има извинение на Ботев. Дължим. Трябва да научим стихосбирката. Огледай само за всеки случай околовръстното, да не да изтървем и фащаме магистралата нагоре. Ние влизаме на околовръстното и завиваме наляво. Окей. След това караме само направо и идва другата магистрала. И се включваме в другата магистрала. Качваме се нагоре на магистрала. Да. Добре. Да. И само газ. Добре. Дай. Айде да направим ритуала да ни върви по вода. Айде. Георги Раковски. Не, глупости говоря. Христо Ботев. Оле, направо си излагаме. Айде, Тино, какво ще правим днес с тази скъсна карта? Не знам, човек, това супер много ще напредсака. Гледай това. Дори не знам какво пише. Какво ще правим тия дни? Аз вече дори не виждам някои села къде са. Те днес къде ще направят? Най-голямото населено място, кръстено на автора, ако е на Христо Ботев, Ботевград. Ботевград къде? Ботевград е до София. Тръгвам за София и по пътя ще питаме пак. Чакай. Дали там, оле, мале, как сетих. Елегия. На кой ти на елегия? Не си казах, че е на един пелин. Сигурна ли си? Къде е един пелин? Ето тук. Я огради го с химикала. Днес сме си взели химикал, да може да не се бъркаме. Ето, всичко е един пелин. Ако си сигурна, ако искаш, ще спре, ще питаме някой. Ще питаме, но аз съм убедена, че е лимпелин. Добре, тогава хващам пътя за София. Кой беше елегия? Иван Вазов, Христо Ботев. Прощайте, дали е автора на елегия е Христо Ботев? Да, Христо Ботев. Верно, бе, как може толкова зле по литература, човек? Никога не съм била добра, ама какво може елегия да не знам? Какво е елегия, човек? Аз не знам как съм си минала матурите. Честно. Толкова такова известно. Има много хубави творби, обаче, примерно, аз не обичам просто да чета... И аз съм ги чела всичките, просто не мога да запомня на кой автор със смисъл. Това ми е... Не мога да свържа творбата с автора. Как се казва читаещето? Христо Ботев ли? Да. Така, от тук наляво... Фара в ляво и не първата, в ляво, втора. Добре, идеално. Много ви благодарим. Живи и здрави да сте. Двамата се съсредоточаваме, мислим лекичко двамата. Защото аз ако ти бях казала Ботев и ти казах мисли град с Ботев, може веднага да се сетим, че е Ботевград. Веднага на секундата. Просто сядаш с мен и четем. Тук не трябва да си лауреат. Четем и гледаме.
Мразиш ме вече. Ами, много ли беше мразиш, края на направо много ме изнерви. Спокой, ай, пусти се. Добре, на следващата задача се обещай, че си концентриран. Да. Ай, добре. Да, търсим входа, да. Да, търсим входа. Казаха, че отпред е входа. Здравей. Ивет, винаги сме изключително щастливи да те видя. Добре. Вашата задача се казва мажоретки. Днес ще разберем как нашите участници ще се справят на сцена. Всяка двойка трябва да избере по 2 мажоретки, които са подготвили хореография. Щом усвоят стъпките и синхрона им е добър, те могат да се качат на сцената и да изпълнят своето съчетание под музикален съпровод. Щом журито каже, че са се справили добре, те могат да получат следващата си задача. Когато считате, че се усвоили движенията и синхронът ви е добър, може да се явите на сцената, за да представите съчетанието пред комисията в съпровод на музика. Тук ще си отседим. Разчупете се. Ще дойдеш да гледаш? След малко ще дойде, да. Добре, окей. Ще си отседим тук. Майко, знаех, какво беше тост. Каравелов, да не бе Каравелов. Я търси Каравелов. Не, драги. Елегията. Ботев трябва да ме. Я пробваш Ботево. Ботево, виж сега. Ботево има много. Ма къде те трябва да Ботев град. Чакай, Ботев град. Бягай, айде, Ботев град, отива ми, какво път мотка ми брал. Той е наблизо. Какво браво? Мачи сме смотани, давай. Давай! Още като стана по за мажоретки, вече знаеш, че нещата отиват на зле. Нали? Кажи честно. Не, просто така координация нямам. Едновременно да оперирам с краката, с ръцете, никакъв шанс. Ще трябва от началото. Значи почваме с... Ето те изгледате пръст. Да. Ще го фаним ли, бе? Това е... Аз никога не съм бил добър на бойките. И хора искам да танцувам, обаче... Точно така, давай пак. Влизай! Не, вътре. Влизай! Ивет, защо мъжете не слушат жените? Кажи ми! Не. Трябва да научиш да ти слуша. Дойдоха ли полицайите? Няма да ми кажеш. Ще сверим, бе, да. Ще разберете след малко. Добре. Поемете въздух. И тук може да си вземете следващата задача. Айде да направим цялото. Раз. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Обръщаме нагоре. 3, 4. Ето ги казахте, че ни изпреварихте. Знаех, че ни изпреварихте. Знаех. Читалището къде е? Моля? На среща. Благодаря ви. Ванка, много се прецакахме. Прецакахме се пътя за общината, трябваше да хвалим не тъпия център. Добре, ще един оборот. 3, 4, 5, 6, Това ли цял оборот? След това въртим. Още 10 пъти. Трябва да го научим. Трябва пътуваме, бебе. Път ни чака. Пътуваме на друг. Айде, почваме от начало. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Колежката ти има ли правител? Да. Има си. Нищо, той Иван не е родник. Не, шегувам се. Изключително порядъчно момче. Как сте? През целия площад тичахме. Браво за вас. Това е следващата задача. Благодарим. Вашата задача се казва мажоретки. Изберете 2 момичета от мажоретния състав на Народно читалище Христо Ботев. Ето го Вазово J2. Абе, Христо Ботев е брат. Да не е Ботевград. Да не е Ботевград. Това е най-голямото място. Най-голямото населено място. Чакай малко, стой. Ботевград. Аз съм убедена,
че е Ботевград. Да, нали? Чакай малко, стой. Просто стой. Ботевград, даже с главни букви. Ботев, елегия на Христо Ботев. Колко анализи си писала, Антуането, сети себе. Моля те да тръгнем към Ботевград. Добре, момент малко, не бързай. Прочети го пак за всеки случай, плиз. Стигнете с автомобилите си до най-голямото населено място, кръстено на автора на стихотворението Елегия. Там в читалището, в центъра на град. Той има център. То няма гезме. Той е център, той е град. Ботевград да тръгваме сега. Добре, значи София, тангентата и оттам магистралата за Враца. Сигурни ли сме за Елегия? Не, но тръгваме. Читалището! Къде се намира читалището? Направо! Направо, първата вляво! Живи и здрави! Ще ви даваме по телевизията! Ръцете как се изпълнат, изгънат. А чакай, Ако още веднъж ме плеснеш с палката, първи си ме не те плесна. Не, очаквах, че Радова е да доста по-добър на мажоретни танци от мен, което много ме впечатли, между другото. Може да е малко притеснително, но това е друго. Може да почини малко? Не може. Иван е гипсова мажорет, казвам 3 пъти по-гипсова мажоретка. Габриела винаги има собствено мнение. Това винаги се показва, дори когато трябва да е в синхрон с някого. Тя винаги трябва да се каже собственото си мнение. Синхрона имаше доста. Да. Хайде, поработете още малко. Винаги съм вярвал, че Иван е по-координиран от нас двамата. Явно в мажоретното изкуство аз съм по-талантливия. Разчупете се. Покажете си танцовите умения. Благодаря. Добре. Търсим две мажоретки. Насам. Трябва да си изберем 2 мажоретки. Кино Елегия на Христо Ботев, аз съм сигурна. Не е на Елин Пелин. Абсурда е негова. Това е по литература имахме 4. Защото не знаехме нищо от това. Просто ми дойде в главата как в 12 клас съм решавала някакви задачи с авторите и произведенията отстрани. И просто сетих, че Елегия на Христо Ботев бях на 100% сигурно. Ти не ми вика Елин Пелин. Аз се обърках, казах Елин Пелин, не знам защо. Просто това беше първото име в главата, което ми излезе. Да, разбрахме и отивахме в Ботевград. Ще стане работа, да, мацки. Айде. Първият път, като отидохме да направим танца, явно въобще не знаехме къде отиваме и за какво отиваме. Взето избързахме, просто решихме, че ще минем между капките, журито няма да е чак толкова критично. Не, още мъничко. Иване, дай малко усмивка. Виж какви хубави момичета са пред тебе, а и до тебе. Нали правилно го правя? 3, 4. Нещо такова. Ей, тази ръка. Виж бе, ето. Цак. Преводтя. Значи като го хвърлиме... Моля, остави една минута сам, искам да си го вкарам в главата. Там си репетира нещо. 5, 6, 7, 8. Давай заедно. Карай малко емоция. Айде, давайте, пак ще ни изпреварят. И аз се радвам да видя. Това е следващата ви задача. Ще въртим палки. Чакай да го хвърли. Някой, който ще ни покаже нещо по-лесно, защото брат ми не знам дали... Не се съмнявай в мен. Добре, не се съмнявам. Кошмарът. Ай, Ботевград. Само между тея пръсти. Да не ти удря това. Е така. Разбираш, е така да стане. Бе, който е въртял, но Джако знае, бе. Абе, е така нещо. Чакай, пак ще А имаш ли задача с народни танци? Що не ще Чакай, дръж е така, изпъни си ръцете. Ай, стигни се, бе! Фащането е изключение. Но вие не се различавате от момичетата. Да. Мен ме объркаха за една от мажоретките.
Само шапката и костюма ти липсва, нали? Аз съм под прикритие. Добре. Готови сме. Добре. Сега ще видим. Как е танца? Много хубаво. Страхотно. Но искам най-важно нещо, най-добрите треньорки. Изключително търпеливи. Между другото ми била мечта да бъда мажоретка, но в училище нямаше. Аз мисля, че ти имаш скрит талант. Да, той е. И сега ще... Сега ще изпъкне. Я се завърти така като... Веднага. Ще си намериш много тон план. Да, надявам се да се справим добре. Заповядайте насам. Благодаря. Сега ще изпиквам. Голям цирк. Баща ще притестука. Имаме супер големи шанси. Той се оказа по-добър от мен. Той може по-бързо от мен. Супер, много благодаря. Момичета, Перфектни сте. благодаря на всички. Благодарим. Благодаря много. Всичко хубаво. Живот и здраве. Първият ни сватбен танц трябва да бъде с богата хореография. Нали? Сделка имаме ли? Да. Мога да играя дърво, мога да играя орев, ябор, всичко мога да играя. Тихичко, много тихичко. Ето до града, който е административен център на втората по площ община в Софийска област. Паркирайте на паркинга срещу гарата. Там в Народно читалище Градище ви очаква следващата задача. Стой. Това не е правилно там. Няма гара. Ще продължа има да няма гара. Паркинга срещу гарата. Аха, добре. Добре, дай да питам, айде. Здравейте, господа. Коя е втората по площ община в Софийска област? Втория най-голям град в Софийска област. Да. Само Коф е най-големата, ние сме втората. Така ли? Само Коф е най-големата? Само Коф е най-големата и тогава Ботевград. Това не ми е на късмет, което е гладкото, сега почвам наобратно. Много е добре. Ами да. Много е добре. Успя ли ви? Мерси. Благодаря. Всичко хубаво! Батона! Айде! Айде, чао! Сработи там тактиката, че в крайна сметка решихме да репетираме по-дълго време, но да опитаме да го направим от първия път. Да. Чакай малко. Аз ще до града, който е бавно. Административен център на втората по площ община в Софийска област. Втората по площ община. Втората площ община в Софийска област. Там, в Народно читалище Градище трябва. Тихо бе! Добре. Още малко работа. Благодарим, до след малко. Добре, щастливи. Да. Може да се явите на сцената, за да представите съчетанието си пред комисията в съпровод на музика. Ще се справим. Не я стискай, само и да ти опъната ръката. Когато ти опъната ръката, е по-лесно пак да се завърти, гледай да си остане на средата. На средата, да, за да може да се завърти. Защото се балансира. Добре, искаш да го направим с краката вече? Да, значи... Защото като римуваш и ми е много така тактично. Добре. Заслужават. Благодаря. Благодаря. Успехи. Благодаря ви. Народно читалище Градище 1907 ви очаква следващата задача. Значи да тичаме към колата, там ще гледаме нещо. Втората по площ община. Благодаря, момичета!
Защо ги избра зелени? Как защо е? От Стара Загора. Няма мое, няма твое. Всичко е верно, е. Продължават ли напред? Момичета, благодаря ти, че ни изтърпяхте. Ти бе билото много добра мъжоветка се оказа. Мъжоветка, какво искаш? Аз за тази пръчката, бе. Здравейте, момичета! Идват най-големите трагедии за вас. Аз и Камаля трябва да обличаме поли, а ние се изобщо не сме посванали, както вече го обяснихме. Сега ще влезете тук и ще си изберете две мажоретки. Те всичките са мажоретки и просто да си берем две. Да, които на вас ви харесват. И като визия или като танцуване? Като какво? Каквото искате ги избирате. Ма те танцуват ли вътре? Не танцуват, чакат ви. Моля, Толя. Чакай, ето ги виж, тук са по градове, бе. Ихтиман. И... Заря. Не. Градище. Чакай. Плевен. Не, това не може да е Плевен. А по площ може ли Ботевград да е по-голяма? И си мислиш Самоков да е втората. Самоков има ли блок? Самоков не знам дали минава блок. Те казаха, че няма. Не мисля, че минава блок на Самоков. Ихтиман би трябвало да е. Добре, намери Ихтиман. Намери Самоков. Намери Своге. Добре, айде да идем в библиотеката за 2 секунди. Моля ти, само да идем стъпата в библиотеката да си ходим да ходим към той Ихтиман. Ако не сме последни, кажи, без това вече сме последни. Всички минаха. Никой не е минал, бебе. Напротив. Бебе, никой не е минал. Бебе, актьорите им тръгнаха. Прекъсвачи да кажем? Тук бяхме вече. И сте го проверили. Добре. А какво намери ти? Дали нямахте карта? Добре, знаете ли къде е според вас читалище Градище? Няма как да знаете, нали? Няма. Сигурна сте? Бебе, долу момичето ми каза. Своге. В община Своге да е читалище Градище. Теодоре! Бързо! От тук. Отваряй, гледай. Аз ще ти кажа път и знам го, бе. За Враца тръгваш? За Враца? Ай, го тръгна за Враца от тук. Секунда. Уау, как се обръщаш? Защото те обръщат. И дай назад. Виж, погледни пътя от двете страни е еднакво горе-долу. Един да се върнем през София. Не, тук пъти го да мине. Няма как да се върнем през София, бебе. Що? Защото е много далече през София да се върнем. Бебе, ладно. Трябва да има път от тук, който е по това. До Мейстър стига новия път. Кое? До Мейстър стига новия път. Намираме се в центъра на Своге пред Народно читалище Градище. Тук двойките ще получат следващата си задача, която, уверявам ви, никак няма да е сладка. Костенец е на река и Своге е на река. С други думи са сбити нещата около реката и гарата, разбираш ли. Зато и най-вероятно трябва да е Костенец. Не Костенец, бе. Своге, ама не съм сигурен. Имаме Жокер, административният център на втората по площ община Софийска област. Втората по площ. Кой град е? Първата е Самоков, втората е Своге. Добре. Втората е Своге. Да. Ихтиман. Тук казаха Ихтиман. Ихтиман? Сигурно си? Да, казаха, че Самоков няма гара и че е по-малка. 90 км до Своге. Колко километра имаме? 90. Тръгваме към Ихтиман. Тръгваме пък. Със свито сърце. Със свито сърце ще питаме поне на още едно място. Самоков. Сигурни ли? Читалището е в град Самоков. Сигурни сте? Градище. Своге, не Самоков. Своге. Извинявам се, да. Сигурни ли сте? Своге. На 100%? Сигурни сте. Не сте първите, които си налагат. Добре. Благодаря. Добре. Дръжа здраво задачата, че да не стане пак давка. Тони, мухни. Тони, бавим се с ръката, дай да научим хореографията, после ще трябва. Става! Чакай малко сега. Момент, дай пак. Така. Много си близо до мене, Виктория, разкарай се. Димхет се. Пускаш го, хвърляш го, взимаш. Дай да го повтаряме, докато не сме сигурни в това нещо. Може днеска някъде. Дайте, да се сигурни. Да.
Ще те смажа днеска някъде, да знаеш, наистина ти казвам. Чакате от душа. Внимавай да стане обратно. Аз имам по-големи ръце. Ще се скараме пак и ще спиш някъде другаде, навънка. Така ли? Да не стане обратно. Ама нали знаеш, че ние сме заедно в кипа? Ако ще спим навънка, ще сме заедно. Аз ще се намеря някъде. Аз съм късмогледка. Раз. Не, различни крака сме. Сляв. Сляв. Давай. Не! Давайте, че нямаме време. Супер! Важно е да държиш опънати ръцете. Да. Кой тича по-бързо? Аз! Айде, бързо! Благодарим за търпението. Къде е читалището, бе? Извинете? Читалището къде е? Това. Добър ден, чакай! Бързината не ме виждаш. Здравей! Как сте? Добре, да. Бързате ли за следващото? Да. Добре, няма да ви бавя, това е тя. Айде, бързо, кой тича по-бързо? Опа! Чакай, благодаря. Много ви благодаря. Да. Благодаря. Аз си казах, че преоткрих себе си. Ще се видим пак на следващия танцов фестивал. Мерси! Любов бил голям танцор, аз не знаех, но добре се справя. Освен, че искаш да ме убиеш. Задача ли е? Правиме. Искате ли още веднъж да го опитате? Сега на момент. Но се забавлявай. Да. Ужас! Аз съм с късата. Дайте ми бързо на дълга пауза. Получиха се нещата, кой тича по-бързо обаче. Много благодарим, много благодарим, мама! Амчи, какво избухна на тази стена, като не съм те виждала така много време. Обикновено спокойните хора сме спокойни на някаква цена. Събираме го в себе си и като избухнем можем доста бързо и трябва да гръмне нещо. И после след това може да сме пак душица. Магистралата не е бързия път. Да. Магистралата. Добре. Е най-добре, защото... Добре, откъде караме? Кай по магистралата. Добре, питам те, откъде караме? Кай по магистралата. Ти решаваш. Кай по магистралата. Защо? Ще решаваме го двамата. Не бе, реши го ти, защото сега го решавам аз. Кай по магистралата в момента. Успокой се малко, защото ми се вече доста изнервен, за което и аз допринесох, обаче, ако избиш, ще успокоя. Това беше излишно в момента. Сбъркахме ли? Забавих се при мен. Аз малко се забавих за... Айде още малко да поработиме. Знаеш какво е това? Не. Бастун? Сега ще разбере. Пръчка. Сложила видите пръчка и сега ще се научите как да го използвате. Заповядайте насам. Ама чакай, стой! Падам от това! От тези ми закача! Не бе, не се пазиха! От тези ми закача, наистина! Доста работа имате и не тръпвате с ляв крак. Ама то ми закача от тези! От тези! Давай! Аз ти казах, че трябва да работим още. Ама това ми закача, аз не се базикам! Така, добре. Това ни е в дясната ръка. Така ли трябва да се държи между показалица и предни? Не. Защото тя е фанала така. Да я фане е така, да може така да върти, нали? Да, много добре се справиш. Само обясни на нея как да я фане, защото... Бебо, слушай, хващаш пръчката само с предните 3 пръста. Показалец, палец и това. Тръгва напред. Много лесно. Много лесно. Ай прави го вместо да гледаш в нищото. Зад нас карат. Сега въпросът е, мисли начин как да объркаме задните.
Защото те карат зад нас. И то очевидно карат зад нас, защото не знаят на къде. Ще ги обърка, като завием за Ботевград, според мен. Пак. Добре, дано. Те може да продължат. Последно вече да мигача. Като български шофьор. Даже мога направо да не го дам. Пишат 20 лева, ето камерата ме гледа. 20 лева плащам глоба, завия без мигач. Сега ще кажа. Те си от наляво за София, ние какво правим? За Видин ли караме ли за София, бебе? Не знам. Ако има отбивка от Би, те може нарочно да го правят или се объркали. Да, продължиха. Продължиха направо. Yes, бе! Добре. Спри, колата, защото няма къде. Спри, махни, бебе, моля те, гледай си картата. Браво, Тедо! Само да се объркал път и те да знаят по-хубав път. Ще ти откъсна, не знам какво ще откъсна. Ето, това е пътя тук през тия две селата и идваше тук. Те обаче от това тук минаваш София и после искат това да отидеш. Искаш да кажеш, че отиваш в Тиман ли? Не знам. В Тиман какво ще правим, освен да купаем картофи? Къде знам да какво ще правим в Тиман? Не е това въпроса. Заради усмивката просто няма как продължавате. Благодаря много. Момичета, обичаме ви! Ще ви намеря обещавам! Въпреки, че ни върнаха първия път, ние ще се справихме сравнително добре, бързичко. Област София, ето. Своге, така. Един Пелин и Штиман Самоков. Етрополе. Само, че кой е по-голям от всичките? Виж по цвят, ето този цвят е най-голям. Своге има гара. Своге има гара. На Ботевград Своге. Добре, ай. Благодарим много, наистина. Тук, ако не се бъркам, силно се надявам да не се бъркам, е пътят, който дойдохме. Може да фанем и друг път. Кой? За Своге. Чакай сега да видя къде беше Своге. Нови Искър, Своге. Няма по-добър път от това. Давай да слизате от стената. Ще ги набие тях. Нека да свалят горните дрехи. Чакайте! Моля, компромис! Аз се мъча до сега с якето. Оле, Боже! Само горното. Проблема най-вече. Напротив бяха копчетата. Това ми беше главният проблем. Няма да кажа. Ако ме бяхте свалили, щяхте да разберете. Добре, ще го пробваме. Да, ще го пробваме. Не беше честно и затова аз от тогава съм ядосана на този мъж. Двете жени също... Сърдите ли си му? Да, сърдите съм и много. И него ли го уволни? И заедно, да, абсолютно е уволнен за мен като съдия. Благодаря. Благодаря ви! Момичета, вие бяхте толкова! Вече сте наши муцки! Ето, тук също има. Ето, тук също има. Ама то пък естествено, че има Елин Пели на негово. Своге е голяма. Своге Самоков е огромна. Обаче тя може би е първата, Своге може би е втора. Самоков не е област София. Област София. Да, много е странно, обаче не е Кюстендила ми е област София. Странно. Да, и аз така. Своге само. Обаче, вижте сега, как да преценя, Ихтиман също може би ще носи да е голяма. Имате ли, извинявам се, такава подобна карта? Ние питахме, нямат. Дай да видим, читалището ще се ориентираме в тях. 1907 Да. е нашата. Как са наредени? Аз съм изключително сърдита и разстроена. Добре, ще оставим ли горната част? Не, вече се научих с него. Много беше добре. Аз съм сигурна. Нали? Сигурна ли? Да, сигурна съм. Давай го. Сигурна съм, че беше супер. Сега ли ще да видим запис? Да, искам. Давай, пускай записа. Обаче, ако не е добре, какво правим?
Ще ти купим един соделец. Ще го мисля тогава. Следващия път, като се видим. Но няма как. Давай. Ако имате карта на общините в София област, примерно. Задаваш правилно въпроса. Чакай малко. Своге, нали? Своге. Своге каза, даже или народно читалище Градище. Градище? Своге, има там. В Софийска област, кои са градовете? Не знам. Къде да знам? Градище, народно читалище Градище, 1907. Искаш ли да питаме в читалището или в общината тук? Всичко е спокойно, Бебо. Гледай пред теб. Благодаря ви. Танцувах го отвън супер и вътре супер много се притесних. И мисля, че не се справих толкова добре, но за сметка на това той разби конкуренцията. Може ли някой да ни пусне да ни съдействат? Не може. Що? Трябва ни помощ. Ела, моля те! Молим те! Втората по почта община в Софийската област. Защото ние не сме от София, нищо не знаем. Едно не сме от този район. Мисля, че е Ихтиман. И търсим народно читалище Градище 1907. Своге! Своге! Къде е това? Мерси много! Своге? Как го разбрахте? Да, как го разбрахте? Софийска област, да. Как го разбрахте? Сигурна съм. На 100%? Да, туристически. И смятате, че Градище, това е в Своге? Да. Вие сте златна! Прекрасна! Елин Ето гара Елин Пилин, той я пише. Гара, тук е София, Варна, малко от Плевен, Мездра, Червен бряг. Своге е община, да. Ама колко е голяма. Здравейте, можете ли да ми помогнете с нещо? Търся коя е втората по площ община в Софийска област. Моля ви, отговорете ми, наистина много я търся, обикаляме вече. Какво? Ихтиман. Бебо, казаха! Къде? Ихтиман. В Ихтиман? Да. Къде можем да разберем читалището? Не знам. Аз искам да отидем в Ихтиман. Градище, читалище, Градище е за Своге. Най-прекия път. Да, за Своге. Ще ви платя таксито, ако се качите с нас в колата. Моля ви се. Моля ви се. Много бързаме, последни сме. Изключително много благодарим на господина, че се съгласи да дойде с нас, че ни показа пътя. Беше изключително изчерпателен. Тук вие завивате наляво, съответно, където искате може да Ние наляво, а вие пушим поздрав. Много благодарим. Чао. Благодарим. Или такова. Чао. Абе, зад нас има хора, бе. От нашите. Как са ни настигнали, бе? Май са тези случаи, как бяха двамата? Фармацевтите ли? Да. Пачкаме, брат. Аре. Влизаме в Своге. Тук сме вече. Така. И паркирайте на паркинга срещу гарата. Търсим гарата. Читалището, бе, бе. Бяхме на кантар с другите двойки. Един за друг голямо изпреварване. Беше така, те напред, ние назад, тичане, търчане и така. Къде е входа за читалището? Ето го, бе, то пише народно читалище. Затворено. Насам. В Своге отборите ще играят един
кисел вариант на играта. Тука има, тука нема. Те трябва да намерят ягодата скрита някъде под тези 36 чаши. Единият състезател започва да отваря чашите. Той трябва да изяде всичко, на което е попаднал. А под грешните чаши се крие парче лимон. Заповядайте. Да. Заповядайте, това е следващата ви задача. Добре. Задачата ви се казва открийте ягодата. Раз, два, три. Ти почваш първи. Нямате право да се сменяте преди да са изяли 18 чаши. Добре. В най-лошия случай, преди да намерят ягодата, участниците трябва да изядат 35 четвъртинки от кисел лимон. Почваме. Почвай. Чакай, стой. По-леко ще има наказателни точки. Так лимон. Как е? Горчи ли? Много. Колега, разбирам те. Има ли скринко отделяне? Ти, какво ги ядеш? Ти да нямаш... Той няма вкусови рецептори, гледай. Без корите, така. Много лимони, бе. Ягодата трябва да намерите. Чакай ги изеде с корите. 15, 16. 15 чаши. 16. Още две може да се смените, ако искате. Нека той да поеде малко. Аз съм окей. Само да му ям мони. Дай, батка, дай. Хубаво един участник да ги изеде всичките, защото тогава има тормоз. Барман, една текила, моля. С текила ще е много добре. Давай. Станах 18. Искаш ли смена? Не щеш? Браво, бе, животно! Дебнах от засада, всеки един момент да кажа да се сменим. Аз, защото влязах в ритъм. Браво! И затова викам, айде сега, не ми беше толкова гадно. Заповядайте, много ми е приятно. И на нас, чат път. Тези гадови са не изпровагали. Да. Айде! Ето вие получавате и ние. Ако ни беше ягодата вече да я видя, да я изявам, просто можеше да повърна. Следващата задача. Елата краси. Ще четете ли? Не, ние я знаем. Ако я знаете, няма как да я знаете. Добре, витамин С ще има поне. Ягода! Колко лимона изедете? Ами аз съм. Съвете река Искрецка нагоре по течението й. В село Свидня потърсете край пътя отбивка, маркирана със знака на бягство към победа. Значи в село Свидня. Прикрите автомобилите, намерете кучето, от която да вземете следващата задача. Давай. Искрецка река е дълга само 22 км и е един от притоците на Искър. По нейното течение са разположени 4 села. В едно от тях нашите участници ще намерят кутия. А какво има в нея? Ами, газ към автомобилите. Как сте? Здравейте! Не бем черви! Екстра! Извинявайте за Свидня! Свидня! Добре, мерси. Добре, он ни каза там. Свидня, огледай пак. Не, аз намерих всичко по-е. Супер, добре, топ. Ето ги, минаха ни. Какво говоря, оня, бе? Наляво. Нали надясно беше? Да сме наляво. Да, ето го Свидня. Какво са гази, да гониш? Аз даже Николай гони. Усещам, да, спокойно. Не може да се сменим, ако не са отворени половината чаши. Да. Точно, 18. Аз почвам. Да, искаме от тебе. Ей, най-хубаво. С кората. Да, бе. Да. Оф, ако са само лимони, супер. Избира, аз ще ям. Колко станаха? 2, 4, 6, 7, 8. Не, миришете, объркал се. Давай. Не сте държите тук да миришете, да ядете. Давай. Да, взимай, да развияш. Тук, бързо. Да, защото вече библиотека, бе, човек. Добре, само те питам, ако помиришеш този плик, моля кажеш на кое? Рече да ми. На загубилите, давай. Здравейте. Ето ви задачата. Аз винаги я взимам. Давай. Аз съм, поемам, свиси, вече са малко. Един ги вдига и яде до 18. Чакай малко само. През това време... А този има екстра се. Чакай. Я кажи на колко години след това ягода. Което си е. От първия път не знам дали ще има друг, който ще оцели. Ти видя ли какво стана? Той е само с ръката направи така и намери ягодата. Имам си направим етапи. Явно Вселената си знае работата, просто явно и Вселената работи за това предаване, не знам. Да. Не, за нас това За нас предаване. случая, да.
Заповядай, верно ли? Съжалявам, способности са способности, могат да се използват, никой не е казал. Ето, вижте, да не кажете, че лъжеме. Я намери Чакай червея. Чакай, Кръстя, да намери той червея. Чакай, ето, виж, този от първия път намери ягодата. Аз ги подреди, иначе няма тръгнеш. Хапай. Да, спри мен. Какво си кажа, Тази двойка и остават още 5 чаши и още не е намерила ягодата. Буцкай. Не мога, ако последно ще умра. Буцкай. Ето е ягодата. Заповядай. Благодаря ти, Краси. Жив и здрав. Читалище градище. Ето го. Народно? Читалище градище. Обаче най-смешното е, че на теб наричи викат лимона. Да, и гледа всичко в лимони и само една ягода. Ще викаме ягодата, няма си лимона. Ягодата, да. А на теб също, що ти викаха лимона? Ами, Емил, като го обърнеш на обратно, ли става лайн? Видяхме музикантите, които оцелиха ягодката от първия път. Поздравления, това е страхотен успех. Това се търси в тази игра. Да го хванеш от първия път. Но ги изпреварихме пак. Как ги изпревари? Зад нас. Това бяха Божидара и Емил. Уоу! Да. После ще е кисела жената. С тия лимони. Зависи от жената. Ако сложиш сода, може и да се газира малко. Може да се газира. Как ми се еде една ягода? Оп, не можа да улучиш. Тук има, тук няма. Ама жената се тъпче, а ти гледаш. Ягодата. Не можа. Само ли да вземи да изяде? Айде, изяде. Това е библиотеката. Здравейте! Сега ще ни посрещне Краси Радко, ще ни каже: момичета, двете се качвате на парашут, парапланер и сами. Чао. Айде. Как? Не знам. Поправяйте се. Ние не можем. Не ме интересува. Да сте Всичко можем. можем, без всичко можем. Освен да намираме правилната дестинация, всичко можем. Опаля, ето го, да. Бягство към победата. Намерихме бягство към победата. Да видите тотално как се разпада. Как ми разкъса картата. Да стигнем до Своге и да ни дадат друга карта, защото в момента тук си прекарвам пръста. 15, 16, 17, 18. Ето ягода. Получавате. Може да не ядеш. Да, бе, да. Що ми я даде на мене? Заповядайте. Благодаря. Сти Краси. Мръсна съм. Няма. Нищо. Изчисти се от мен. Това е служебно. А що не ми я даде? След 18 лимона. Защото много ти беше кисело, нямаше да усетиш истинския вкус. Лимон. Аз ще ям. Добре, еш. Само игра. Под една от тези чашки се крие ягода. Едният състезател започва да отваря чашките и да търси ягодата. Докато не я намери, трябва да изяде всичко, на което попадне под отворените чашки. Ящи. Състезателите нямат право да се смеят преди да са отворили поне половината 18 чашки. Аз нямах идея какво ще има по тия чашки, просто си представях някакви странни неща и понеже сме си говорили преди това, аз съм малко по-гнослива от нея, че тя ще почне да яде. Яш. Много е! Много. Лудичка, бе, лудичка. Врачанка. Давай, бе. Чакай, я ти яш чаши пък... Трябва да се сменим на 18-та. Спри, чакай, спри. Спокойно. Хапваме си. Ма той има ли ягода изобщо? Аз от витамин С ще умра, да знаете. Давай. Опасна е. Гледал ли си филма Лимона, моя приятел? Не разсмивай, ей. Те просто трябваше една, хвърли друга, веднага. Аз какво правих? Не, даже почти да не ги дъвчеш или нещо подобно. Как не трябва да се изядат? 16-та чашка. Лимон. 17-18 решихме да се сменим най-накрая. Давай, отваряй. Абе, вие колко чаши изядохте? 20. Верно! Давайте! Идвайте за следващата задача. Изядох и аз една. Знам смисъл. Между другото, късмета ни за пореден път беше скандален. Да се надяваме, че не са ни подвели. Аз все още съм със свито сърце. Хората дали не бъркат, че Ихтиман е по площ втора или по население, което са две различни неща. И да се надяваме, че тия двама човека не са ни подвели. Аз на първа реакция бих тръгнал към Своге, ама... Толкова се радвам, че минахме от тук. Това е много красиво, наистина. Това е брутално. Манастир,
Черепишки манастир. Читалището е там отпред. Оле! Къде се намираме? Аз мисля, че читалището е отсреща и трябва да минем тук през линиите. Аз да ти кажа, в момента съм изключително доволна от пътя, не знам по-приятно. Имаме още толкова. Обаче имаме още толкова. Може би магистралата и тук много бързо стигаш до тук и тук много бързо стигаш до тук и тук имаш само до Своге. Ама ние сега вече стигнахме до тук. Едната почва да яде. Да, ладна ли си? Давай, вече си гладна. Но нямате право да се сменете преди да изядете 18. Добре, тя дига и аз. Не, ти си дигаш, Ти дигаш, ти ядеш. Айде ти много. Ето, лимончето. Почвай. Оле, това лимон. Трябва да си не е нещо друго. Да. Лимон да е, беректет. Може да умра, ще повърна. Представи си едно, че се напила и трябва да ядеш лимони. От това е моето наказание. Мразя. 7 чаши. Още 11. Ти не повърна това лимон, гадно е. Тино, аз ти казвам, че някъде отпреди... Добре, кажи коя чаша да отвора. 8 лимончета. 8 да. резанчета си взял. Стойка да плавам. Ето, свидна. Ето. Давай. Вземай. Ето я. Гледам аз. Ето първото въжи над ръката. Влезте водата и вземете флагче с номер по избор. Състезателите ще трябва да изтеглят едно флагче с номерца от 1 до 3, които са закачени над реката. Никой от тях не знае колко ще бъде важен този избор, когато пристигнат при мен в Черепишкия манастир. Не може да тука ръката халтура. Да, влизай. Давай. Стигнете до пълното въжение на ръката, влезте в водата и вземете на ръка. Запазете на мръщото, пристигнете до манастира, където се намира любимата тераса на патриарха на българската литература Иван Вазов. 3. После смотане наобратно към Черепишкия манастир. Като минахме оттам, аз ти го казах, тук Вазов отдолу е писал баба Илийца. Така се слиза по манастира, аз съм ходил като туристическа дестинация там и там се слиза. Добре. Надолу в Черепишкия манастир. На брега на река Искър, недалеч от гара Черепиш, се издига красивия Черепишки манастир. Тук, близо до стария храм, се намира любимата тераса на Иван Вазов. И именно на това място патриархът на българската литература пише разказа «Една българка». Значи, я отвори сега, между кои населени места беше, някъде на половината между Своге и Зверино, мисля, че се пада някъде. Чипровски манастир има ли отбелязан на картата? Аз мисля, че е там. Чакай сега. Черпински манастир. Черпински, да. Черепишки. Чипровски. Що сте Чипровски? Ясно, там е... Черепишки манастир. Сигурно ще е Искришки. То село Искрец. Други е 7 през пола, но то е по-далече. Отиваме първо на Искрец, давай. Добър ден! Здравейте! Заповядайте. Русица Надежда, чакайте, колко двойки пристигнахте? Момент, прочетете задачата, елате и вие. Ванкари, бе, човек. Ти се носи на почивка, дай малко живот. Библиотека нагоре пише. Случайно търсим Читалище, градище, знаете ли къде? във втората по големина по площ община в София област. Ако знаете или имате административна карта. Сигурна ли сте? Своге, Ванка, давай. Сигурна сте? Благодарим. Хайде.
Ще почерпя. По описанието с гарата и читалището едно до друго съвпадаше с Своге. Да, но все ти това ми го спести. Ако ти ми го беше казал това, нямаше да те питам и ще да запаля за Своге, човек. Кажи ми на къде е Своге, защото... Карай към София. Пак към София обратно. Да. Далеч се не сме оттам? Далеч сме. Майко. Много са гадни. Не са гадни, бе, това са лимони. Как е майката? Майката е майка. Винаги тя се жертва заради детето. А иска да се смучнеш. Аз си смучнах... Много това е. Ако искаш да смучна. Бай, мама. О, да. Не. А, да искаш да ме кърмиш. Много съм майка на ротата. Да. Пораснаха ми зъби и се притеснявам. А ти що си гносиш, като не ядеш? Аз се гледам и ми е гадно за нея. Трябва да задръжа. Яш ти малко. Много сладка. Ама минали от някакви 18 чаши? Да. Лимонче, давай, яш го бързо. Такава радост за ягодата. Айде, яш това из вас. Давай, изяшки. Ягодата аз искам. Айде, яш. Ягодата? Аз ще я изям. Разделете се. Не, аз ще я изям. Заповядайте. Чакай! Аз не мога повече, нямам сила. Колко плика има още? Не знам, малко. Давай. Има. Паркирайте и намерете кутия. Добре, дай само да огледаме внимателно какво се случва. Ти ли отваряш? Ти отваряш. Геса червей. Отваряш и черви и почват да лазят. Казвай номерче. Избери си ти. Твоя късмет да видим. Иху! Ще взема едно. Две е по-такова, ма добре. Аре, защото сега ще ни видят музикантите, къде излизаме. Те не са ни видяли. Аз не знам как не ни видях. Така. Къде да отиваме? Търсим манастира. Да, на къде? Сега ще ходим да питаме. Аз съм за черепишки, ама ще видим. Извинявайте, тук има ли манастир? Има. Къде е? Изгрец. Айде, тръгвай. Тръгвам. Може тук ли е, бе? Ами, чакай, че не ви... Да, висят тук някакви неща. Ето го. Ето, да, Ема е. Да, Емо е. Там видях това. Ти въобще няма. Аз лети и той директно скача. Ей го, трип. Поне се охлади. Манастира. Той е писал там за баба Илица, където, нали, ти казах, че е писал разкази. Може би точно там някъде има манастир. Къде е това? Там някъде. Ами там Гара Бов. Черепишки е там до Мездра. Има къде да спим. Бебе. Що си мисли на черепишки? Да ти обясна. Убедена съм, черепишки. Тук е с какля, бов и така нататък лакатник. Тук е пътеката, базовата екопътека. Къде е? Какля, мисля, че беше лакатник, бов, нещо е такова. Търси манастир тук някъде. Искрец, ето го тук, казаха на 5 км. Манастир Искрец? Да, има и още им даже в спалница на първо. И си взимаме номерчето. Първо. Предполагам, че всички са... Тоест, по-лесно да вземеш номер 3. Решихме да вземем по-трудното номерче с идеята после късмета ни да е по-лесен. Но да видим. Кое ще вземеш? Две. Може и едно, ще не е взел едно. Много скоро ще стигнем до най-близкия манастир, тъй че ако е той, направо печелим щита от топ. Къде? Искрецки манастир. Не, все едно ние дойдохме оттам. Все едно продължим нататък. Да продължим нататък. Ами добре, давай да го видим. Значи трябва да намерим манастира. Така. Вземете какво. Където се намира? Любимата тераса на Иван Вазов. Знаете, че съм изучила някъде в училище ми го казаха на Черепишки манастир. Къде е? Близо ли е? Надолу към Враца. Музикално. Детски отдел. От Ботевград идваме, търсиме втория. Чакай малко. Първо трябва да намерим... Точно това ви казвам, че трябва да намерим втората по площ община в Софийска област. А коя ви дава втората община? Това е въпроса. Всички ни изпратиха в различни посоки в България. За зелен хайвер. Да, абсолютно за зелен хайвер. Виждаш ли? Самоковската би трябвало да е най-голямата. Където е административен център Ихтиман. И коя е втората? Според мен трябва да е Своге. И ми Своге ще. Айде. Рестарта, значи картата. Добре, давай, отваряй. Пълнащото въже над реката. Влезте във водата и вземете флагче с номер по избор. Давай, Вики!
Давай. Манастира. Кой манастир е наблизо? Роженски черепишки. Кой? 2 пише! Номер 2, добре. Не знам какво е. Значи просто излиза и ще разберем по-късно. Хопа! Любимата тераса се намира на манастира. Добре. Там е баба Илица, черепишки манастир. Това е, няма какво да е друго. Добре. Сега на къде? Знаете ли къде е любимата тераса на Иван Вазов? В кой манастир? Черепишки ли? Черепишки манастир. Мерси. Дано сме отсия. Дано. И манастирът ще го намерим, после да е точния манастир. Виж сега, нагоре има някакви прикарани жици, има нещо нагоре. Не, то, че има, ама. После дали е това, което търси. Така, ето го манастира 4. Я. То само пише, че е символ на манастир, не пише кой е. Ето го. Значи продължаваме по пътя и ще видим отбивка за манастир. Оле! Край! Да се за... Мазлатка ми! Айде, мъжко хора! Кой взем? 3! Избръзаха ми краката! Ма той е свиртай! Измихахме си краката, че днеска цял ден си обуски и направо... Давай. Черепишки, бе? Но тук е нещо... Давай. Значи сме наобратно по същото. Добре, аз помня пътя, което той е. Да. А той манастир или църква? Манастир е. Нали ти казах още като минахме? Аз той не съм го чувала 7-те престола. Черепишкият е известен. В смисъл такова... Известен е, да, черепишки манастир, да. Ама не знам, ако не е там направо... Ама ако не е там, да, наобратно. Сигурно си, че тук няма никакви други манастир. Миро, пише го, това пише Черепишки манастир. Навсякъде другаде има църкви. Добре, значи сме на това. Ями, прочети задачата. Запазете номерче, докато стигнете до манастира, където се намира любимата тераса на патриарха на българската литература. Пише ли, че е в близост? Не е в близост. Не пише, Черепишки е, значи, черепишки е. Щом веднага сетих за него е той. Здравейте. Да попитам, гледката на Иван Вазов, която е задяла Йоцо, гледа тук нагоре някъде. Къде? На 7-те манастира, къде? По дефилето след Своги. След Своги на юг? Враца. Нагоре? Да, то се пада след Лакатник. Да, добре. Видяхме цялата красота на България. Под краката ли отдолу? Беше голяма красота, обаче за съжаление никаква работа не свърши. Какво е правил на тази тераса? Пил си ракията или се е любил на гледка? Какво казва, Иване? Без физиономия, аз не съм за едното или другото. Кажи ми къде искаш да отидем? На Черепишки на 7-те престола, взимай решение ти. Твоята интуиция? Черепишки ще. Добре. Бе, Божидаро, затова е в кавички. И Вазовата пътека, бе, човек. Любимата тераса на патриарха. Манастир. Откъде да знам? Измислям си за кавичките. Добре, няма ли нещо годе някаква такова? Добре, импровизирам сега. Какво толкова? Черепишки ли? Не, манастир 7-те престола. Сигурни ли сте? Убедена съм. Много ви благодаря. Вие ще намерите клепалото бие, Змей Горяни. Откъде трябва да завием? Тук надолу. Само нагоре, няма да убива. 7-те престола. Благодаря ви много. Питахме ли бабите? Сигурни ли са казали? А ти къде беше сигурно в Тунеза? Еди къде си? Колко останали има? Ще се гръмна. Искаш да направим номер. Искаш да последно да успеем под кутията. Айде, бе! Айде под кутията да го сложим. Искаш ли някой да ти го сложи на теб под кутията? Не, ама това е идеята. Правиш нещо, което не искаш да ти се връща. Стигнете до опънатото въже над реката, влезте във водата и вземете флагче с номер по избор. Как да стигнем къде долу? да влезем във водата? Как ще стигнем долу? Защото тук не може да стигнем додолу. Разбираш ли? Не е тук изобщо. Изобщо не е тук. Добре, къде е? Ето е пред нас, вляво. Пред нас вляво до контейнера. Къде? Добре, къде? Може да влезем във вода. Тук ще не стигне. Да, супер. Няма шанс да е тук. Абсурд, той са букуци. Някъде трябва да има. Там!
моля те. Виж, че няма. Моля те. Запазете номерчето, докато стигнете до манастира, където се намира любимата тераса на патриарха на българската литература Иван Вазов. Коя се избра? 3. Трябва да влезем в водата. Не ме пука. С обувки ще влезна. Разбира се, последни сме. Кажи кое? Нито едно, айде едно. Дано да е на късмет. Да. Защото ако трябва да се връщаме. Знам къде отиваме. Манастира се казва Седемте престола. Да не знам кое е мой терасата. Ще намерим. тебе ли? Да, в мен е тройката, ето. Обаче знам, че даже има и такова стихотворение Седемте престола Вазов. Бързо газ, за да може да ги видим къде отиват. Давай! Планът е да ходим след тях, нали? Къде е задачата? Не знам. Веднага са зад нас. Как ви идат ли, бе? 100% ни хейтят. Мамчето знае, мамче, съжалявам. 100% знаят, наистина. Как? Кога успяха, бе? Тук не подминавахме ли един манастир, бе, човек? Ама как се казваше? С чули беше, с какво беше? Не беше ли това? Черепиршки манастир е точно след... точно беше. Точно и този. След Зверино. Точно и този манастир беше. Давай да ги изпреварваме. Не се шегувам. Добре, салко ни дадат. Давай! Давай, моля те! Нека да вървим, да вървим. Да, давай. Виж ги как сами са на игра. Да играем. Виж какво стана отзад. Не знам, може да се объркали. Ма как може точно на самата отбивка да изпреварват, че се минават патрунките, честно направо. Ами майка ми нещо ми беше говорила, човек, за Иван Вазов и за Черепиршки манастир. Искаше да ходи. И ми беше, и ми звучеше. Трябва да е това? Давай да ходим там. Сметахме, че в училището ще може да ни помогнете. И търсим някой, който по литература нещо учител или... Защото имаме задача да намерим манастир, където се намира любимата тераса на Иван Вазов. Сигурни ли сте? Своги. Мездрава беше... Не, сам към мен. Много ви благодарим. Ще ви разцелувам. Аз троянска ракия имам, ама не в момента. Значи, като минавам следващия път. Да, ще ви намерим. Дай, тук ще е някъде. Не, отвън кажеш това. Манастира пише. Дай вътре някъде. Няма никъде флаг, че бях тук на победата. Чакай пак. Ще питаме другите... Карай към Черепишка, няма какво да правим. То не е толкова далеч. Няма, виж, че никой не е тук. Тая баба ни излага. Сега няма друга кола. Айде. Там трябва. Там някъде беше терасата, ето тук в музея. Ето бе. Тук няма... Ето е терасата, бе. Ето е терасата, стига, бе. Абе, толкова далече да е. Къде е тази тераса? Стига, бе. Оле, Мишко, какво да не бях, тук победа, там горе, пише, бе, там, бе. Ромео! Скачай, Това си ти, Ромео! Къде, горе. Какво направихте, момчета? Това е за вас преди път. За краси череши, за вас нищо. Благодаря ти много. Благодаря. Добре дошли. Само да чукнем. След малко ще чукнете. Аз ще ви кажа кога да чукнете. Аз ще ви накарам пак да слезете по стълбите и пак да се качите. Задачата на нашите участници се казва счукани орехи. Единът състезател от двойката трябва да счупи определено количество орехи с камък, а другият да ги счука в хаванче. Когато ми донесат толкова чаши счукани орехи, колкото показва номера на флагчето им, аз ще ги приема да финишират.
Ами дайте, това ли е флагчето вашето? Условието на задачата е, че трябва да щукате толкова орехи, колкото показва това флагче. Да се прицелиш с камък не е толкова лесно. Дано състезателите да оцелят орехите, а не пръстите си. Видяхме. Чакай, не така, чакай, не така орехи, бе. Не така, само се цепа. Добре, брат. Разроваш ме ги, аз как да ги събирам после като идиот. То така трябва да ги смачкаш, не има ли значение как съм ги изчупил безумен. Абе, как да ги варя така, като са щупени, бе? Имаш достатъчно орехи. Как да няма значение? Действай там и не дай много знак. Тук ме до утре орехи. За това с какво съм номерцата. Не беше изтегляно едно. Тук има задача. Давай, Стаси, къде е? Дай горе, брат! Здравейте, много ми е драго да ви видя. Може ли да застанеш ето така, за да ви виждам по-ясно? Чакай само да дойде белия ми дроп. Кой ти е белия дроп? Няма го. След теб върви. Добре, избързахте с гонга. Така ли? Имаме задача. Раничко е малко за него, защото и аз имам задача за вас. 3 означава, че трябва да ми несете 3 чаши щукани орехи. Добре, благодаря. Прецакаме, тук колко имаш? 1, 2, 3. Здравейте! Да, късмет. Искам да кажа, че съм безкрайно горда от моя много умен мъж. Браво. Почти преполовихме. Чашата. Давай. Давай. Слава Богу, имахме някаква преднина. След хората зад нас имат една чаша. Какво означава щукани орехи? Колко? Така, като за баклава. Добре. 3 чаши трябва да напълня. Да са хубаво смляни, така? Как се наиграхме? Гледай какви хубави чаши сте ми донесли. Благодаря ви. Искам да ви кажа само, че тези орехи ще отидат за монасите от манастира. Благодаря ви за свършената работа. Чудесни сте. И много благодаря за цветето. И смятам, че това, че се отнесохте по такъв начин с мен, ви донесе късмет. Защото вие, любими мои, сте първата двойка в днешния ден. Чакай, аз да я прекара. Малко съм така в телесни неща. Сега и... Финал! Мерси. И разбира се, нали знаете каква е наградата? В хотел? Отивате в хотел. Мерси. Хубав ден. Ето. Това е да си артист. Може да излизаш от всякаква ситуация. И днес съм много щастлива, че те станаха първи. Кажи, щастлив ли си? Първи сме, нали знаеш, първите се получават. Щастлив съм, нали? щастлив Няма съм. да Първите получават хотел, така че щастлив съм. Разхлаждане, освежаване след цялата лудница, всичките задачи, уморителен ден. Още малко, бебенце. Дай ми да ми пуснеш направо в каванчето, сега като ги... Ще ги направя на паста, братче. На песто ще ги направя. Давай. Тук сме. Тук сме, Боже Господи. И Саша и 10 са ни изпреварили пак. Давай. Идват други. Горе. Виж какво има горе? Браво. Чакаме да се качиш и ти. Дай номерце. За да може да правя, обаче нямам условия сега. Нямам условия. Дръмнете гонга. Поздравявам ви, второто място е ваше. Хубав ден. Знаехме, че това ще дойде. В смисъл, не сме се залъгвали, че бъдем постоянно горе. Това е пределно ясно. Напълно нормално го приемаме. Ще видим как ще бъде до вечера. Предполагам, ще бъде готино. Интересно, забавно. Тук природата е много яка. Има хубави места за разходки. На мен, честно казано, даже ми е малко любопитно какво ще бъде. Да, сигурно. Не го приемам като негативно. Много ми е приятно да ви видя. За какво реши да дойдеш в Своге? Моля? Що не отиде в Ихтиман? Вие от Ихтиман идвате? От Ихтиман ти защо не ги чакаш там? Къде е Своге, къде е Ихтиман? Ти защо не си там? Защото аз съм в Своге, това е моя тук регион. Не бе, не си чупиш. Казах ти, че ще ги труша. Ти ще чупиш този с камък. Къде? Давай тук. Давай. Чупи ги. Аз ще ги взимам. Дай, вземи за всеки случай, че да не бъде. Пак лимон. Текила има ли? Няма. Давай, че нямаш време. Между другото, за първи път виждам така човек да ги яде с корите. Уникално си. Можеш ли да плюя? Не, гълтай. Гълтай, нямаш време.
Влизаме в друга естетика. Моля ти се, не ме тегли там, защото намери ягодата от третата чаша. Благодаря. Знаех сега, че трябва да взема едно. Там от лищетата, от флагчетата. Ако е за разстояние или за нещо. Нали? Ама пак то с късмет пусти. Пак не избрах 3. Представиш ли си? Хайде, този излезна цял. Така, ето, свидния наляво. Наляво. Завиваме тук наляво. Ние не сме за тосма на сте. Мама. А сега? Няма никъде бягство към победата. Стаси! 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 Надя! Тук сме! Днеска знаем, че не сме последни. Откъде знаете? Сигурни сме. Днеска ги видяхме. А защо се забавихте толкова много? Не мисля, че се забавих много. Дори не бях видяла тя колко орехи беше събрала в чашката. Блъсках орехите там, тя като каза тръгва и просто пуснах всичко и тръгнах с нея. Просто имам доверие. Нямате дъх. Коя беше с камъка? И много добре си се справила ти с щукването. Може ли да го ударим? Вече може да ударите. Задачата ви е изпълнена и вашето място е трето. Най-накрая! Една купичка ли ви се падна? Браво, бе! Колко много орехи сте направили. Браво, браво. Ето тук ще оставя двете и другите две ще хвана. Благодаря ви за труда и за енергията, която хвърлихте. Гонг! Виж какъв друг заговари. Много добре, аз съм доволна от вас, защото вие заемате четвърто място. Супер! Честито! Много благодаря. Успех в утрешния ден. Чао. Здравейте, симпатяги! Трябва да ми донесете 3 пълни чаши. Ох! Че стъпах на криво. Че друг вариант виждаш ли? Това ли са дългите гащи? Няма да гледаш малко. Не знам защо към 3 ме дръпна. Казва 3 за късмет сега. Там затова те дръпна. Добре дошли. Разбрахте вече. Защо? Трябва една чаша. Да, точно така. Добре, бе, аз бях сигурна, че 7-те престола, бе, човек. Знам, нищо и не се ядосвай. Ама аз го свързвам него с 7-те престола, няма как да го свържеш с Черепишкия манастир. Освен, че Черепишкия е мъжки. Знаете ли, кой е манастира, където се намира любимата тераса на Вазов? На Иван Вазов. На Иван Вазов. Нещо ми се постави главата Черепишкия манастир. Черепишки, да. Черепишки е къде е тук по... Ето го къде е. Къде? Да, видях го, ама на къде трябва да отидем? Ние трябва да тръгнем за Мездра. За вас свърши този тежък ден. Благодаря. Най-важното е, че не сте последни. Да. Нали така? Абсолютно. Вземате почетното 5-то място. Благодаря. Честито и успех утре. 3 пълни чаши шукани орехи. Добре. Очаквам ви. Колкото сте по-бързи, толкова по-напредна позиция ще се финишира. Ти май по-добре да чукаш. Да, аз се чукам. Аз да чопля. Бързо, бързо, бързо. Тичи. Трябва да ми донесете 2 пълни чаши. Действайте! Бебо, кой ще едне? Ти ще кажеш. Ами, айде ти да ядеш. Айде. Айде. Не се яде с кората, да знаеш. Не, с кората също се яде, не е проблем. Въпросът е, че така, ако ядеш, ще свършиш към 2:30 вечерта. Да, по-бързо. Така. Вие сте дюбки сметлите, защото на 6-та чаша намерихте ягодата. За всичко останало, което преживяхме миналите дни, мисля, че заслужаваме на 6-та чаша, за да не Добре, какво преживяхте? Беше много вкусно. Трябва още малко и качваме отгоре. Виж. Как можахте 3 чаши да избравате?
Кое флагче? Едно. Това? Да. Черепиш? Черепиш. Сигурни ли сте? Да. Любимата тераса на поета Иван Вазов. Лек ден. Чао! Черепиш! Браво, момичета. Справихте се много добре. Приемам задачата ви за изпълнена гонка. Ние сме! Yes! Ние сме спасти. Какво ще ми наред? 6-то място. Да, бе! Браво! Браво, Луцки, на вас! Отивайте да почивате. Заповядай. О, много ти благодаря. Хайде, удари гонг, Ники. Заедно. Ти нали спортуваш? Да, аз съм казвам. Нали сте танцорки? Защо спортувам? Аз си хода и ям здравословно. Да ви кажа ли на кое място сте? На кое? 7-мо. Добре, добре. Мислехме, че сме много зле. Този път и аз дори го мислех. На 7-мо! Не мога да повярвам. Не мога да повярвам. Днес не можах да го повярвам. Ние всеки ден дърпаме напред. С по едно, с по две. Бавно. Няма значение. Важното е, че дърпаме напред. Утре трябва да сме 6. Много трудно беше днес, нали? Бъркам само пътя. На 8-мо място. Значи баяхме на върха. Я виж, какво става тук? Вчера си сложихме на седмица и продължихме. Ето ти днеска на седмица. Пак да продължим. Айде. Не знам, обаче баба ми може да направи една торта гара с тях. Да, ама номер 3 не беше вашия късметлийски номер днес. Вие завършвате на 9-то място. Добре. Даже не сме в цифрените. Направо съм потресен. Да, направо съм потресен. Браво, браво. Браво. Шини. Ударете гонга. Приключихте задачата, приемате. Чашите са достатъчно пълни. Радваме се. И днешния ден късмета е на ваша страна, защото вие завършвате на 10-то място. Честито. Не е за радост, но от друга страна трябва да сте радостни, че не сте последни. Да. Право ще се гръмна. Стаси, дай да се гръмна. Защо да се гърмиш? Вие сте първите, дето ме видяхте. Толкова сме смотани. Защото цял ден обръщаме и съвръщаме. Манастири са любими на Иван Вазов. Трябва да щукате определено количество орехи. 3 килограма, да бе. Не, 3 чаши. Тук надолу, бе, Гави. Къде надолу? Ето тук, бе. Ето тук, бе. Тук къде? Къде? Какво да правя? Няма значение. Има ли значение? Ама къде да ги слага? Абе, на такова. Давай бързо, че те пак ако са изтеглили едно. Тук какво имаш там? 1, 2 и 3. И ти взема 3? Да. Стига бе, жена. Да. Къде са? И тези не ме видяха. Стаси! Ето я, бе. Ами защо не ми се обаждаш, като те викам? Къде ходите, бе, хора? Последни сте? Не сме. Откъде знаеш, че не сте? Ти па всичко знаеш. 2 плика имаше след Миличкия Ванка. Ванка, тормози ли те много тази жена? А? И още може. Я не се оплачи пред мен. Миличкия Ванка. Не дей. 11. Ох, ела. Погледни ме в нищо не очите. знаят в тази България. Погледни ме в очите. Аз те харесвам, Ванка. Няма значение на кое място си. Защо не му каза, че не трябва да Важното ходим в ихтима? Аз и да му кажа. Да. А ти що не се седи да му кажеш и да му подскажеш? А? Сега като дойдахме тук, ми светна, че съм го чел това. Ти пазикаш ли се? Не. Не се базикаш бъзика Вазов, като го видяха и сега е това. Приемам задачата ви за завършена. Може да ударите гонга. Ударим. Радвам се, че завършихте не на последно място. Ставате в играта и днес. В нашата фамилия това не мога, по принцип, го няма. Ударете гонга.
И тук е момента да ви съобщя, че не сте последни, а сте предпоследни. Какво такова? Няма как се радваме. Вчера бяхме трети. Гушнете се, де. Вчера бяхме Искам да има разбирателство. Да. Ще видим утре, ще мачкаме и това е. Давай по-бързо. Колко по-бързо? Добре, да не чак толкова, чакай. Радваме се да се Елате видим тук пак. срещу мен, не бягайте. Изгледаха ми се очите за вас, бе хора. Къде се объркахте? Докъде ходихте? Много искахме да разгледаме България, много красива. Можехте да я разгледате утре, в други ден. пътища. Да. Понеже при вас е ясно, че сте последни, няма да ви карам да чукате орехи. Ще ви накарам да ударите гонга. И за съжаление да ви кажа, че днешния ден вие приключвате последни и ще ви бъде отнет един живот. Утре си опичайте акъла, защото ако сте на същото дередже, мисля, че няма да продължите напред. Ще се постараем да дадем повече от себе си. Обещавате ли? Обещаваме. Ще ви следа изкъсо. Добре. Отивайте да почивате. Благодаря. Да си последен само те мотивира да си първи утре. Често казвам за мен това, че съм последен, изобщо не ми пука. 3 дни, които успяхме да се задържим, са 3 дни, в които научихме много различни неща. Първия ден комуникацията ни трябва да е по-добра. Втория ден много внимателно трябва да четем и да не забравяме документите си. И третия ден библиотеките и читалищата са най-добрият ти приятел. Най-добрият ти приятел в това изпитание. Не питай никой друг. Скъпи мои участници, харесвам всяка една от тези двойки и понеже сме намираме на едно красиво място, на където и да погледнем, природа, птички, скали, зеленина, играта си игра, но ще ви помоля да оставим мястото такова, каквото го намерихме и да почистим всички тези черупки. Благодаря ви! Днес имате възможността да спите на едно божествено място. Да се докоснете до Господ, а защо не и да си пожелаете нещо. Може пък и да се сбъдне, защото тази вечер вие ще нощувате тук в Черепишкия манастир. И то не къде да е, а в помещението, където патриарха на българската литература Иван Вазов е написал едни от най-любимите и най-бележитите си творби. Моля ви да спазвате благоприличие. Последвайте ме. Който не е идвал, задължително трябва да го посети. Аз със сигурност ще се върна пак. Баба си, моя горо. Дай. Нямам гласа. Ще разбера Значи избирам човека, момичето с най-малкото потенциал, което може да обяснява, нали? Да. Добре, ела. Искам аз! Тихо. Давай! Първата. Мъртъв! Мъртвец, убиец! Да мушквам! Междузвездни войни! Междузвездни... Старо, войнина... Кърваво! Властелин на пръстените! Войната на агнетата! Той е вълшебника, бе! Да носите на търлежите! Да, войната на търлежите! Да световете! Да! Дами и господа, събрали сме се да видим това невероятно изпълнение на Иван Недев и Николай Гето! Готови ли сте? 5, 6, 7, 8, напред! Раз, 5, 6, 7, 8. Иван чака рисува мажоретките. Аз сълзица пуснах хора. Сълзица.
духом. Паднали са много тежко. Много тежко са паднали духом. Днеска наистина не беше някакъв много крив сладък. Крив ден. Просто те си тръгна. Мисля, че днеска бяхме супер добри, всичко отказахме буквално от първия път и добре ще забелязах манастира. А ние почваме един час човек след всички. Утре, като ме забутат някъде, никога не съм била. И няма как да сбъркам, защото сега съм била на двете места и ги оплетох. Малко генерации имаш ти. Аз бях склонна да си остава багажа, ама не и песата. Дали? В смисъл само с преса да тръгна. Малко е гадно. Трябва да зачиствам това с банята. Иначе единственото гадно е, че няма къде да се изкъпвам, защото наистина е гадно цял ден да си търча да се изкъпвам. Утре, колкото по-бързо стигнем, толкова по-бързо ще се изкъпвам. Ще ядем. Да. Това яде. Аз една пидам една вафличка. Не знам на коя може. Утре обаче въздушай съм тази вафличка. Може да я взема, не знам на коя може да я взема. И пък налез на някой свърт. Ако някой се чуди къде ме е стигнала вафличката, после ще види. Слизи, когато спира да си се подказва на това. Как се забутахме тук по тия пътища, ние сте. Дами и господа, младото поколение за нищо не става. Ай, луцки! Няма да се биете! Някога казваха, учи мама да не работиш. Браво! Давай. Браво! Ако издоиш пръча, направо те пращам на финал. Айде, че лошите момчета, гледай ги, те са по-бързи от нас. Ай малко по-бързичко само, може, защото много ми се бавиш. Ами спри просто! Помогните ми хора от небето днеска. Ти на същия пътя! Айде, бе! Боже, какво ще е това, бе? Вие сте последни. Интуицията ти не позна. Ах, не! Защото не четеш, а знам. Там където караш няма нищо.